أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إلا تنصروه وقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا وأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. गुज़श्ता खुतबे में за Абу Бакър, за пещера Саур разказах за тази случка, който когато пристигнаха до пещерата Саур, враговете, в този стих Бог казва, преводе, че ако вие няма да помогнете на този пророк, Бог е помогнал преди, когато онези хора, които бяха неверници, изгониха на него от града му. И в това, че те бяха двама, един от двама, когато двама бяха в пещера, и той каза на приятелия си, че не се притеснявай, Бог е с нас. И Бог да спокойствие на него и помогна на него. Тази армия, която вие никога не гледахте и които отказваха, те нямаха успех. И Бог е всемогъщ и всесилен. В Корана за пещерата Саур, което беше събитието, това е написано в Корана. Неверниците говориха помежду си до устата на пещера. Абу Бакър притеснил, и че ако тук ще хване на пророка, тогава какво ще стане? И целият ислам е свързан само с това шествието на пророка. Когато пророк гледал това неспокойствие на него, Абу Бакър е неспокоен. Пророк саллаллаху каза: ла тахзан, инна Аллаха ма'ана. Не се притеснявай, Абу Бакър, наистина Бог е с нас. И след когато тези хора пристигнаха до пещерата Саур, и човек каза: аз не зная, че след това откъде отидоха тези хора. Когато те приближаваха до пещера, той каза, че кланя се името на Бога, че на когото ви търсите, той не отиде напред до това.
на устата на пещера, когато той говори така и някой искал да гледа вътре, Умайя бин Халаф със строг глас каза, че тук гледам това, има тези неща, това дърво тук има, други неща има. Вие неразумни сте, че той как се стане тук? Трябва да отиваме на друго място. И така всички се върнаха, казвайки това. Хазрат Мирза Башир Ахмад Сахиб в книгата Сират Хатмун Набиин за курешите и как следваха на пророка. Те зовиха, че някой на Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям ще го хване жив или мъртъв, ще му дадем 100 камили. И хората излязоха от Мека тук на там и главите на курешите също излязоха от Мека и до устата на Сор пристигнаха. И тук човек каза, гайд каза, че той не е отишъл тук. Или Мухаммад тук е близо, саллаллаху алейхи ва саллям, или той отиде на небето. Някой каза, че някой да гледа вътре в пещера, някой друг каза, това не е разумно. Как може да скрива някой тук? Това е много лошо място и ние винаги гледаме такава. Там също пише на устата на там беше наскоми и също едни гълъб даде яйца там. Но ако така стана, това е чудо. Защото и който има паяк, то много бързо прави къщата си там и гълъб също даде яйца там. И ако така стана, това може да стане там, но курешите не напредваха и се върнаха от там. Някой каза, че в традиция пише, че курешите толкова приближаваха, че от пещерата гледаха краката им и слушаха гласа. Тогава Абу Бакр, притеснявайки, но с нисък глас каза на пророка, че нашия пророк, курешите толкова близо са, гледаме краката им. Ако малко ще гледат вътре, те ще гледат на нас. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, ла тахзан, инна Аллаха ма'ана. Не се притеснявай, Бог е с нас. След това каза, Абу Бакр, за двама какво мислиш? И третия е Бог с тях. В друга традиция пише, че курешите, когато пристигнаха до устата на пещера, Абу Бакр много притеснен. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям, гледайки на него, каза, че не се притеснявай. Тогава Абу Бакр каза, плачейки, о моя пророк, ако аз ще бъда убит, аз съм самия един човек, но ако някой бива на вас, тогава целият народ ще бъде убит. Мусулмански народ. Тогава пророк се имайки откровение каза, да тазин на ламана. О Абу Бакр, не се притеснявай, защото Бог е с нас. И ние, той защитава на нас двама. И ти притесняваш за мен. И ти не гледаш на себе си, но Бог ще защитава на мен и на теб също. И той ще ни пази от тези хора. Това пише в книга Сират Хатмун Набиин. А Муслим Мауд и разказвайки това събитие каза, когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям имал позволение от Бога за преселване, тогава вземайки Абу Бакр, когато отиде към пещерата Сор, който от Мека има 6-7 мили. И в пещера скриха, сутрин, когато университет гледаха,
че той не е в къщата си. И въпреки хората чакаха там и пророк съм излязъл с успеха, те търсиха на него. И най-хубави хора, които търсачи бяха, и взеха със себе си, когато те отидоха до пещерата Сор, те казаха, че Мухаммад саллаллаху, ако има, той е тук и напред не отишъл. Тогава те стоиха на устата на пещера. Но това е устата. Много лесно можеха да гледат вътре. Дали там има някой или не, но такава положение. Мухаммад съвсем нямаше страх. Но той с благословие на духовността си, сърцето на Абу Бакр става силен. Той не като приятели на Муса и каза, че ние ще бъдем хванати. Той каза, че моят пророк, враговете са толкова близо, ако ще навеждат малко и гледат вътре, те ще гледат на нас. Но пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, Абу Бакр, мълчи, ние не сме двама, третия Бог е с нас. И как те ще гледат на нас? Така стана. Въпреки че враговете стоиха до устата на пещера, но нямаха възможността, че напредва и да гледа вътре. И гориха и пасуваха, оттам се връща. И това събитие показва, че приятелите на Муса и каза, че о, Муса ще ни хванат. И те също взеха Муса със себе си. Мислеха, че фараона ще хване на нас всичките. Но на пророка саллаллаху алейхи ва саллям уповаваше на Бога. Това действа на неговия приятел, че той е казал с устата си. Само каза, че враговете са толкова близо до нас, че ако той иска да гледа на нас, той може да гледа. Но Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям каза, че да не мислиш така. Ние не сме двама и третия е с нас и той е нашия Бог. Муслим Мауд на друго място каза, когато мекейсите много бяха жестоки с пророка и не беше възможността за проповядване на религията. Бог каза, че отива и от Мека. С него Абу Бакр също беше готов да излиза. Преди това каза, но той не изостави на пророка. Когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям излязъл, Абу Бакр, той също взе на Абу Бакр със себе си. Когато през нощта излязоха, Муслим Мауд каза, това място аз също гледах. Бил съм там. То е малка пещера има в планина. И 2-3 метра има там остана. Когато знаеха, че той е отишъл, те зад него излязоха. В арабите бяха много хубави търсачи. Те пристигнаха до това място, където пророк саллаллаху алейхи ва саллям и Абу Бакр скриваха. Това беше силата на Бога, че там беше няколко храсти. Ако те гледаха вътре, те можаха да гледат на пророка и на Абу Бакр. Когато търсачи пристигнаха там, те казаха, или те отидоха на небето, или те той е вътре. Не напредва тук, мислете. Колко беше това време Абу Бакр притеснил. Не за себе си, но за пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Това пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, ла тазин инналлах мана, не се притеснявай, Бог е с нас. Ако пророк саллаллаху алейхи ва саллям не гледаше на Бога до себе си, как можеше, че по това време той да не притеснява? И един човек, който много силен, има силно сърце, той притеснява, когато враговете се приближават. Но до пророка съвсем на неговата глава бяха враговете. И тези врагове, които 13 години искаха да убиват на него. И търсачите казаха на него, или той отиде на небето, или той е вътре. Той не напредва тук. Тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, ла тазан инналлаха мана, че Бог е с нас. Да не се притеснявай. Това беше чудо от Бога.
Заради който пророк Сусалам каза, пророк съм гледаше Бог в себе си и казваше, че ако ще бъда убит, тогава силата на Бог ще изчезва. Затова никой не може да бива на мен. Обещания Масия алейхи салам каза, че Иса за своите приятели само един човек взел лума, както нашия пророк Сусалам взел, приселвайки към Медина, на само един човек взе на Абу Бакър и на Иса казаха, че той и затова те питваха той цар, който беше там, той помагаше на скрито на Иса, а Иса не взе никой човек. На дума той вари взе себе си, както нашия пророк саллалаху алейхи ва саллям взе само на Абу Бакър със себе си, както пророк саллалаху алейхи ва саллям и приятелите на Иса пристигнаха до Иса алейхи салам. На друго място обещание Масия каза, аз Абу Бакър Сидик разияллаху таала анху, неговата истина тогава показвате, когато пророк саллалаху алейхи ва саллям беше в къщата си, някой верници каза, че да изгоним. Но повече хора съгласиха да убиват на него. По това време Абу Бакър дал това пример на нас, който до страшния съд ще стане един пример. В такава лошо време пророк саллалаху взе на него Абу Бакър. Показва, че Абу Бакър имаше преданост и лоялен с пророка. И това беше така пророк избира. Бяха 70-80 последователи. Аз Али разилата също беше, но всички тях за своята като събеседник взе на Абу Бакър. Какво е скрито тук? Че Бог, пророк гледа с окото на Бога и той има знание от Бога. Затова Бог с откровение каза на своя пророк, че най-хубавият приятел до теб, за тази работа е Абу Бакър. И Абу Бакър стана с него. Това беше време много лошо. Когато това каво време дойде на Исус, неговите приятели и ученици и отидоха оттам и един прокълни на него. Но последователите бяха лоялни с своя пророк. Абу Бакър беше с пророк в една пещерата Сор, скриваха там. Неверници, които правиха план срещу тях, те пристигнаха до пещера. Абу Бакър разияллаху таала анху каза, че те пристигнаха до нашите глави. Ако ще гледат долу, то ще гледат на нас и ще хванат на нас. Тогава пророк каза, ла тахзан, инна Аллаха ма'ана. Не се притеснявай, Бог е с нас. Гледай тази дума, че пророк саллалаху алейхи ва саллям на Абу Бакър Сидик става неговия приятел, каза, инна Аллаха ма'ана. Ма'ана, те двама бяха, Бог е с теб и на мен. На една страна на пророк саллалаху алейхи ва саллям, на друга страна на Абу Бакър Сидик остава. Двама са в лошо време и това място или ще има основа за исляма, или ще бъде унищожен. Враговете са до пещера и говорят помежду си. Някой казва, трябва да гледам в пещера, защото знаси за крака идват до тук. Но някой друг казват, че човек не може да пристига до там. Тук има паяк, правили къщата си тук им. И има яйца от гълъба тук, има храсти има тук. Те искат да убиват на пророка, но гледате колко кураж има пророка, че враговете са до пещера и казва на своя приятел, че ла тахзан Аллаха ма'ана, че тези думи да казват, че пророк съм казал от устата си, че те искат, че там говорят враговете вътре и двама приятели говорят помежду си.
не гледат, че врагове слушат. Това е вяра, силна вяра в Бога и те имаха в обещанията на Бога. И пророк имаше много голям кураж. Той е голям пример за нас. На друго място казва, че Бог пази на своя пророк и показва едно чудо, че въпреки те врагове пристигнат до тази пещера, където пророк съвсем беше със своя приятел, но те не можаха да гледат на пророка, защото Бог изпрати един гръб и те лежиха яйца там. И така и с сила на Бога един паяк и прави веба там и враговете така се върнаха, имаха и измама от тези малки неща. В традиция пише, че както беше програма, Абу Бакър, неговия син Абдулла бин Абу Бакър, през нощта идваше в пещерата Сор и казваше новини от Мека, вземеш и сутрин, така се върнеше в Мека, че той е заспал в Мека. И Амр бин Фахера, че той давайки мляко, той така се върнеше агнета, че Абдулла бин Бакър, те неговите стъпки изчезваха. Някои хора така пишаха, тя сама идваше с храна всеки ден, но това не е правилно. В това лошо време една жена нямаше да идва така. Абдулла бин Абу Бакър всеки ден идваше. Това защо сама идваше с храна, но Бог знае добре, но 3 дни така минаваха. Мекисите, когато търсиха на другите места, не можаха да ходят на пророка. Те имайки съвет и от другите и пратиха хора в другите градове, че ако някой ще хване на Мухаммад жив или мъртъв, 100 камили ще дадат. Толкова голяма награда. Много хора излязоха пак да търсят на пророка. На друга страна, след 3 дни, както беше обещал, Абдулла бин Урекът дойде с камили. В Сахих Бухари там пише, Абдулла бин Урекът беше обещание, че след 3 дни сутрин той ще дойде с камилите, че Гаре Сор към Медина. Сутрин преселваха, но Бухари също пише, че през нощта започваха пътуването за Мирза Башир Ахмед Сахиб. Разказа Абдулла бин Урекът каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям и Абу Бакър дадоха камили на него и казаха, че след 3 нощи сутрин той да дойде до пещерата Сор. И както беше договор, той пристигна там. Той е много известна традиция от Бухари. Историци пишаха, че пророк се присели през нощта. В друга традиция там също пише. И то е по-добре да мислим, че пророк през нощта започнал пътуването. Пророк първи Яким Рабиул започна пътуването. Ибн Саад каза, че на 4 Рабиула през нощта на понеделник излязъл и пътувал. Първо и в пише Сахих Бухари, Шаре, толкова Имама Хаджар Аскалани каза, Имам Хаким каза, че различните мнения има, че излизайки пророк се излиза от Мека, от понеделник беше и влязъл в понеделник. Освен Мухаммад Муса Хвазми, че пророк се от Мека в четвъртък излязъл. Имам Хаджар Аскалани каза, че пророк от Мека излязъл от четвъртък и в пещера 3 нощи остана.
ставайки през нощта на понеделник излязъл към Медина. Пророк саллаллаху Кусва беше камила на пророка, се язди на Абу Бакър на своя камила. Амир бин Фахара се язди и Уакид имаше своя камила с Абу Бакър. 5-6 хиляди дирхам той също взе със себе си. В традиция пише Амир бин Фахара и та сама докара храна, където имаше месо от агне, но мислиха тук, че няма дрехи за храна и Хазрат Асма взе своя чершав и сложи своята храна в това. 19 пророк съм каза да ти ще вляза в рая и се моли: о ме Бог, и ставай мое приятелно моето пътуване и мое семейството стани с моето семейство. Както преди разказах, че не так беше в къщата на Абу Бакър. Тук също разказват същата случка на две места има в историята. Някой, когато пророк съм приселвал от къщата на Абу Бакър към пещерата Сор отиваше. Някой каза тогава, когато пророк съм излязайки от пещерата Сор, излизаше от Мека към Медина. На двете места същата случка разказват, но в Бухари Хазрат Айша разияллаху анха за преселването към Медина каза, там излиза, че това случка е от къщата на Абу Бакър. Трябва да гледаме тази традиция, която више в Бухари. Както скриваха, че ще стана Асма, Асма не отишла там. Абдулла бин Абу Бакър, Амир бин Фахара, двама мъжете скрито отиваха там. Това една жена не трябваше да отива там. В къщата тази случка за нитак там пише, освен това, че нямаше друго нещо. Това в къщата беше. Нямаше друго нещо. Така изпратиха на това пише в Бухари правилно. Това беше за храна, за чаршафа, беше тази случка в къщата на Абу Бакър, а не пътуването от пещерата, но Бог знае истината. Асма каза, когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям с Абу Бакър разияллаху анху за преселване излязоха, Абу Бакър взе парите със себе си, които бяха 5 или 6 хиляди дирхами. Каза, че нашия дядо Абу Кахафа дойде при нас. Той не можеше да гледа. Той каза, клянем се името на Бога, аз мисля, че Абу Бакър със себе си той взе всичките пари и дава проблеми на нас. Асма каза, не, дададжан, моят дядо не е така стана. Той много неща остана. Аз взе няколко камъни, там останах, където моя баща скриваше пари и сложих чаршафа на там. И вземайки ръцете на дядо си, че останете тук, той там остави, каза, че няма проблем. Ако той изостави толкова за вас, тогава той прави много добро. Асма каза, клянем се името на Бога, Абу Бакър нищо не остана за нас, но аз исках, че този стария човек да има спокойствие така. Мирза Башир Ахмад Сахиб пише, излязайки от пещерата Сор,
на една камила. В някои традиции пише Ал-Касва казват се язди. И на другата Абу Бакр и неговия слуга Амр бин Фахера се яздиха, излязайки там към Мека гледа и така каза: о града на Мека, аз много харесвам теб, но хората не позволяват да живеят тук. Тогава Абу Бакр каза: тези хора изгониха своя пророк, те ще бъдат убити. А Муслим Ауд разитарно каза, че в 2 дни, чакайки в тази пещера, както преди договориха, имаше договор, и докараха камели, и Мухаммад Сасалам и неговия приятел излязоха с камелите си. Една камила пророк Сасалам беше и на човек в една традиция, и на друга беше 3 камели бяха. И Амр бин Фахера беше към Медина. Пророк Сасалам се обръща към Мека и този град, където той се роди и където неговите прадядовци бяха, той гледа последния път и казвайки на града, каза, че о града на Мека, аз много харесвам на теб, но хората не позволяват да живея тук. Тогава Абу Бакр с уяз каза: те гониха на своя пророк, те ще бъдат убити. Една традиция, когато пристигнаха в Джофа, това е от Инна лази фарза алейка. Бог, който даде на Корана, той ще докарва пак на теб в този град. Цяла нощ така пътуваха до обед. За малко останаха под една планина и пророк Сарасарам каза, че вие да имате малко да спиете. Пророк Сарасарам лежи, Абу Бакр излиза, че някой идва, един човек, и идваше оттам с каза, че момчето, кой си? Той каза, че аз съм слуга на този човек. Той докарал с агнета си. Каза, че имаш ли мляко от агнета си? Той каза, да. Че малко мляко ще дадеш на нас? Той каза, да. Аз казах, че дой мляко. Той взе и доил мляко. Че първо приготви и след той сложил мляко, сложил вода също и представи това мляко на пророка Сарасарам. Когато Абу Бакр докарал мляко, пророк Сарасарам беше заспал. Абу Бакр не искал да се събуди на него. Затова, когато пророк Сарасарам то чакал, се събуди, каза, че моя пророк пиете. Той толкова пил, Абу Бакр каза, че аз много се радвах. Той каза, че моя пророк, сега време да пътуваме. Той каза, да. В друга традиция пише, че пророк Сарасарам каза, че сега трябва да пътуваме пак. Казаха, о нашия глава, да. Така пак започваха. Сурака бин Малик как дойде назад, както търсачите излязоха, хората към Медина отидоха, който Мека до другите градове беше зовиха за награда за 100 камели. Много хора искаха, че да вземат тази награда. Сурака бин Малик каза, той стана мусулманин след това, и той каза тази случка, че пари нас дойдоха хората на Курайшите, те за пророк Сарасарам и за Абу Бакр казаха награда, който ще убива на тях или живо ще хване. Сурака каза,
аз на своя народ, Бану Муслис, седнах в събранието. Един човек дойде при нас, когато дойде при нас, че Осрака, аз гледах някои хора, гледах 3 човека пътуват. Аз мисля, той е Мухаммад. Сурака бин Малик каза, аз знаех наистина той е Мухаммад, но не исках, че с мен да излиза някой друг и да вземе награда. Аз казах и с очи да каза, че той да трябва да мълчи. И казах, не, той не е Мухаммад, на който ти казваш. Те тук преминаваха. Те търсят камилата си. Сурака каза, малко останах в това събрание, да няма съмнение. И след това крас родиничка, че вземи моята това коне и чакай там. И след малко, той пристигна там, каза, аз излязох, мислих, но аз не и се яздих и отидох назад на този караван. И това беше на караван на пророка Сърсърм. И след малко време аз пристигнах до този караван и бях на малко, че моя коне падна и аз също паднах. Пак станах и гледах гадателство, но беше срещу мен. Но исках да вземам на Мухаммад и да вземам 100 камили като награда. И пак се язах на конето си и приближих до това, а не само гледах това, че той е Мухаммад и неговия приятел Абу Бакр са. Аз също слушах, че Мухаммад рецитираше и пак моето коне падна и неговите крака бяха в пясъка и аз паднах долу. Пак се ядосих, пак се станах и конето не излизаше навън. И неговите крака толкова бяха вътре, когато излиза, това беше като това пясък беше в въздуха. Аз пак правих гадателство и това гледа, което аз не харесах. Оставам казах, че мир за мен, че няма вреда за вас от тук. Това пророк Сърсърм наказа на Абу Бакр, че питай, че той какво иска. Той каза, аз съм Сурака и искам да говоря с вас. Тогава те спираха. Сурака каза, че макайсите казва, че да хванете на 100 камили ще има награда. За тази алчността дойдох след вас. Но какво стана с мен? Това имам доверие, че това не е правилно. Той каза, че аз искам да дам храна, но пророк съм не взел храна. Само каза, за нас да не казва и на някой друг. Той е обещал това. Също каза, че един ден вие ще станете саре и пишете мир за мен. Когато идвам при вас и със уважение да се срещнат хора с мен, той каза, че пишете мир за мен. Тогава пророк Сърсърм каза на Абу Бакр. Абу Бакр пише една традиция. Амр бин Фухайра написал това на него и той вземе това се върна. Тази случка ще продължава, ще разказвам. Сутрин, иншалла, нова година започва. Нека Бог за тази нова година, за членовете на джамата и за джамата, като джамата да благослови и да пази на джамата всичките лошития и враговете, които срещу джамата имат планове и всеки план да бъде унищожен с обещания Масия алейхи салату вассалам, който Бог е обещал. Тези договори ние да гледаме в своя живот да изпълняват. Бог да показва тези неща на нас. Да много да се молите. В нова година да влизате с молитвите и също рецитирайте тахаджуд. И там, където е джамита, там трябва да правите.
ако не колективно и в къщите също тахаджуд молитвата особено трябва да се молите, то е постоянно трябва да се молим тахаджуд, но сутрин когато рецитирате тогава опитвайте че всеки ден да рецитирате тахаджуд. Нека Бог да даде възможност на всичките тези молитви друд шериф истигфар да рецитирате. О нашия Бог и поправи нашите сърца. След това, че ти си напътствал на нас и дай благослови на нас себе си, ти си милосърден. И също да се молите. О нашия Бог, прощавай нашите грехове и дай поправи нашите стъпки силни и дай сила срещу враговете. Нека Бог да даде възможност на всеки Ахмади. Сега, след петична молитва, има невидими джаназе. Искам да разказвам за тях. Първо ще разказвам Малик Фарук Ахмед Кокър. Зила Мултан, той беше амир. 18 декември той почина, беше 80 годишен. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Неговия баща Малик Умар Али Кокър беше. Той беше глава Раис Мултан беше. И майка Сайда Нусрат Джахан Бегъм Сайба. Сайда Бегъм беше, тя беше известна. Амир Мохамед Исаак Сайб, неговата дъщеря беше. Малик Умар Али Сахиб при Ахмадия джамаат, когато беше млад, по времето на втория халиф, отивайки Кадиян, той прави бейт. Малик Умар Али Сахиб почина рано. Малик Фарук Ахмед Сахиб беше 22 годишен тогава. В Крачи имаше бизнес, освен земите. Той взе този бизнес с много добър начин. И него две майки бяха. И на братя и сестри той помогна тях. Малик Фарук Кокаса, Кайд Зила Мултан. Кайд Маджлис Худам Зила Мултан беше. И след това Кайд Илака Мултан също работи. 80 до 85 Амир Зила Мултан беше. По това време Амир Шехр Мултан също беше. Негова сватба беше 68 година. Дъщеря на Мирза Азиза Мусахиб с Дудана Сайба беше. Третия халиф рецитира ника. Бог даде един син и 5 дъщери. Неговата жена каза, че много обичаше на мен. За малки неща гледаше. Рецитираше тахаджуд намаз и се събуждаше на мен за тахаджуд намаз. И когато почина през тази нощ също се моли. И винаги беше с вузу, с абдес. Когато не беше миджмат, и ако имаше някой проблем, някой се обаждаше на него, веднага отиваше и помагаше на него. Когато стана миджмат, казваше на мен, че приготвям храна и чай, че гостите много идват. Тя каза, че винаги идваха гостите при мен. И някои мисионери идваха при него. Къщата, която беше като офис. И много широко сърце имаше, обичаше на всичките. И село Кокър семейство обичаше на него, уважаваше на него. За благословение Бога. Рецитираше Коран по много добър начин. Тя каза, когато аз рецитирах, той поправеше грешките ми. Неговия син Талха каза,
че с двете майки той е грижил и на всичките братя и сестри прави сватби в къща, като неговото сърце беше отворен за всеки, за мисионерите особено. Хера Галим Мари имаше смисъл. Казва, че това построих за джамата, който искаше да отива там, той живееше там. 84-та година, когато имаше ординанс от държава с благословението на Бога, каза Мултан зила и в града, той даваше кураж на ахмадите, че четвъртия халиф, когато с благословението на Бога, той беше в караван на друго място. Той също води на каравана на друго място. Неговия син пише, че когато моя баща беше емир, нашата къща беше като офис. Много хора идваха на земите. Дал той на малкия брат работа на земите и дал своето време за религията. Всеки идваше без проблем. Ние Ахмади роднините помагаше с пари. На джаназе не дойдоха роднини. Се прачеха, каза, че днес нашия баща е починал, зато помагаше на тях. Че той винаги посветваше за молитвата, особено за фаджр молитва, малка дъщеря Файза пише, че баща ми уповаше в Бога, беше пример за нас. Че гледахме всякакво време. Сутрин, когато беше млад, стана сирак, имаше проблеми, но детство гледат, че моя баща уповаше в Бога и казваше, че Бог винаги помага на мен. Тя каза, че моя баща много обичаше на халифа и плачеше, разказвайки за халифа. То имаше един проблем. Но с търпение, с молитвите беше в изпитанията си твърд. Неговия малкия брат, който беше другата майка, че аз бях 9 годишно, когато баща ми почина. И моя големия брат беше 22 годишен. Но като баща той беше с нас. И целия живот беше, че не Ахмади роднини, то беше много добър с тях и гледаше на тях. Много семейства на Ахмадите помагаше. Много деца учиха с неговите пари. Моя брат даваше заем и не искаше обратно. Така даваше, че това е заем, ако искаш да се върнеш. Много нови Ахмади казват, когато станахме Ахмади, Малик Фарук Хохар Сахиб помогна на нас и гледаше на нас. Осемдесет годишен, когато той стана, но 2 години, че неговото имущество трябва да даде на джамата. Той дал една част и малко остана. Не дека на децата да дадат останалата част. Неговата сестра Тахира каза, тя от втора майка, моя брат беше като баща до мен, моя брат. Най-малко беше. Той не гледаше той от моя майка или не. Той отнася с всичките брати и сестри с еднакво. Нямаха чувство, че нашите майки са различни. Тя каза, наистина той беше като баща ми, като баща помага на своя дъщеря и така той беше с мен. Намуде Сахар пише, че няколко неща бяха много хубави, много помня. Той беше гостоприемлив и обичаше на хората. Затова каза, гостоприемлив така, че в къща беше храна. И ако седнаха за храна, но дадоха тази храна на другите гости и само яйца ядоха.
много грешки в живота има. От това има изпитанието е, но никога за халифа той не каза нещо такова, че ние да мислим, че халиф не е решил добро. Винаги слушаше хутбе и имаше силна връзка с джамата. Нека Бог да прощава на него, на неговите деца, да даде търпение и сила и да напредват в добрините. Следващо ще разказвам Рахматулла от Индонезия. 68 годишен беше починен на лилахи и на лахи раджиун. От изток Джава той се роди. 80-та година Саййид Азиз Сахиб чрез него той прави бейт и стана Ахмади. 93-та година той прави васият до смъртта си. Керенитига джамаат. Там той служи. Жена и 3 деца и 6 внуци той изостави. Неговата жена пише, той гледа на един сън, че гледа на себе си, че той е вътре в хората, в линиите. Някой пита, че на каква линия отивам. Някой каза, че тази линия. Там беше един много добър човек. Той не знае, че кой е този човек. Малко времето знае. На този човек, който той гледа, той беше обещания Масия алейхи салам, че така истина на джамата влиза в неговото сърце, той прави бейт, неговата дъщеря пише. След бейт в джамата и маджалис Ансарулlah той работеше. От враговете нападаха джамат, но той пазеше на джамата с много кураж. Много помагаше на хората и веднага помагаше на всеки. Трета дъщеря пише, много обичаше на халифа и много подчиняваше на халифа. Абдул Баса Мир Индонезия пише, много обичаше на халифа на джамата. Там в западния Джава има един град. Някои врагове нападнаха на Джамия и казаха държава да забранява на джамата. Това Рахматулла Сахиб дал отговор на враговете и на властите. Заради неговите опити до там има, до днес има джамат. Нека Бог да прощава на него, на неговите деца, да даде възможността да продължават добрини. Следвате Алхадж Абдул Так, Джарипура, Кашмир. На 24 декември той почина, беше 94 годишен, на лилахи и на лахи раджиун. С благословен Бога той беше муси. Мохамед Абдул Так Сайф Хапури беше баща му, който от първите Ахмади беше много добър човек, лоялен, самирен и мълчалив човек беше. Дълго време той служи на джамата. Субай Амир Джаму Кашмир, Зали Амир и Назъм Ансарулlah също той служил за местния джамат. Много той работи дълго години. Анджуман Тарик-и Бхарат той беше член. Субай Амир 87 година Вади Кашмир. Той построи 5 училища. Много джами и мишн хаусес също той построи за младите да има знания и да увеличава знанието си. Той опитваше и винаги помагаше на младите в Джарипура. Той служи на хората и хората много уважават на него. Нека Бог да прощава на него и на неговите потомства да станат добри и да даде възможността да служат на джамата. الحمد لله
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر